Здравейте хора, в това видео ще е малко. Ще ви показвам в новата къща на Brookhaven къде е сейфа, защото много хора не знаят, може би да знаете. Ето този. Първо викате асансьора нагоре. Това влизате тук долу. Има и този бутонче. Това бутонче, видяхте го. И тук. И след това това бутонче. Цъкате го и влизате при сейфа. Когато искате да се махнете, цъкате и това. И се озовавате и тук. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала и лайкнете видеото. Чао!